Google и Meta спират да показват вашите реклами и трафик от тях спира. Какво случва с вашия сайт? До каква степен всъщност вашите кампании носят резултатите, които виждате в Analytics? До каква степен изобщо може да работите и да развивате бизнес без платено съдържание в социалните мрежи или в търсачката на Google? Дали вашия бранд е достатъчно силен, за да може да устои на конкуренцията на международни компании, които навлизат на нашия пазар с неограничени бюджети и с по-ниски цени на някои от продуктите? Това бяха едни от темите, които обсъдих днес и споделих с участниците в конференцията F5. Като това, което представих, мога да ви споделя в рамките на няколко минути, е да тествате нови интересни формати. Необходимо е да си направите една добра структура, да помислите какъв тип на съдържание, за какъв тип на подходяща нова аудитория може да дистрибутирате, как може да оптимизирате кампаниите ви в посока на това да достигате хора в средната част на фунията, хора, които имат сходно поведение на вашите настоящи клиенти. Как в дългосрочен план една такава инвестиция със сигурност ще окаже влияние върху позиционирането на бранда ви и всъщност това е едно от най-важните неща по отношение на дългосрочната ви ефективност в маркетинг кампаниите. Ако не сте тествали Demand Gen, може би сега е момента, като мога да ви дам 3 най-важни коментара за Demand Gen, как работи най-добре за бизнесите. Първо, консолидирайте вашите кампании. Не работете с твърде сегментирани и микроактивности, а направете една или максимум 2 кампании, като се старайте да сложите един по-голям бюджет. Второ, опитайте се да работите в посока на тематично организирани групи, които да насочват аудиториите ви на база на lookalike аудитории, на база на интереси или на къстъм сегменти, които да определят на кого говорите в една конкретна тема. Трето, работете с различни интересни формати. Препоръката е поне 3 видеа и 3 статични изображения. В момента, в който стартирате кампаниите, работете с различни метрики, които са ориентирани не само за популяризиране и за обхват, но също така и работете с Comparable Platform метриките, които имат доста сходно отчитане, като на Metapixel. Имайте предвид, че резултатите не са бързи. Това са инструменти, които имат ефективност върху цялостното представяне на вашия бизнес и е доста вероятно всъщност конверсиите да се увеличат на ниво акаунт, а не от конкретна кампания. Когато работим за бранд, работим дългосрочно. Там имаме друг тип на стратегия. Тествайте ми, кажете как за вас се представя Demand Gen кампания.